Иде ли ти тъй на ум за Каменово? Там има мост. Приказват, че булка в темела е вградена. Започна ли моста? Каквото изработвали денем, нощем се разваляло. Днес тъй, утре тъй, а моста несвършен сиди. Казали, че моста урбаниска, жив човек в темела му да вградят. Направили го. Градили булката на стария майстор и моста се задържал. Нарича как деца? А? Обой. Не е верно това. Има нещо много важно, което се нарича... Стройка. Това е стройка, деца, която се изработва от бамбукова тръстика, оттам се възпроизвежда звука. А пък от обоя пък се настройва целият оркестър. Този инструмент настройва целият оркестър. Той е много, много важен и това, както вече споменахме, се нарича стройка. Добре, разбрахме, че по кларинета се настройва оркестър, ясно? Така, разбрах. Ясно, няма да се оправим така. Мишо, можеш ли да дойдеш за малко? Аплодирайте нашия кларинетист, Мишо. Сега ще покажа на Ангелина каква е разликата между двата инструмента. Мишо, заповядай от тази страна. Ето, вижте, деца. Този инструмент се нарича кларинет и има мундштук. А тук имаше какво? Стройка. Браво! Браво на онзи ред. Много сте добри. Така. Значи сега, извинявам се, че ви прекъсвам, ама като изключим това и това, което за мен абсолютно не се различава. Първо, това е черно. Това е черно. Тук има някакви сребърни бутълча, какво са, не знам, и джвъчки, и фръцъфръцки. Така че според мен са абсолютно еднакви. Така, явно очичките и не виждат, и ушичките и не чуват. Да упражним нещо. А деца, ще чуете как звучи един инструмент, как звучи другия и ще направим разликата лесно. Обоя и кларинета. Нали? Абсолютно са еднакви. Не! Е, как да не се въобще не чува? Да направим един експеримент. Просто и Ясене, Мишо, обърнете се. Деца, сега ще чуете единия или други инструмент. Трябва да разпознаете дали е обой или е кларинет. Ох, обой, естествено! Браво! Прекрасно! Слушаме още веднъж. За разлика от Ангелина, всички дошли, имат слух и добро зрение. Браво! Мишо, благодарим ти! Значи само искам да кажа, че мен изобщо не ме интересуват някакви кларинети и обои. Защото въпреки всичко, аз няма да танцувам. Защо? Защото той е сърдит. Погледнете го как изглежда. Начумерен. Дига тук веждата, едната дига другата. Е така, добре, е така, с устата дундурука, не гоня. Там на кларинета, на кавала семия, но на какво? Ето такъв сърдит смърт. Не може да свири хубава музика.
За мен. Дълбоко нали, деца? Грешиш. Не, разбира се. Да не. Дълбоко грешиш. Това, че е сърдит, не означава, че душата му не свети. Душата му е вълшебна. И сега ще чуеш, нали? Естествено! Вие нещо тук. Точно така, просто... вътре има светлина. Сега ще чуете как звучи душата му. Айде да чуем душата как звучи. Айде. Thank you.
Thank you.
Yeah.
Divorcio! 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 Сэр!
Простите. Простите. О! Colui vivrà. Vivrà, me, i giorni, i dì, avessi.